Но вижте, всеки трябва да носи своя си кръст. Ти не можеш да носиш чуж кръст. Ти можеш да помагаш на хората, но не можеш да носиш чуж кръст. Ти носиш своя си кръст. Така, днес всеки един от нас, който не е взел решение, не знае дали обича Бог. Не е сигурен на това. Чу тези 5 неща. Какво иска Бог от тебе и как трябва да му показваш, че го обичаш? Бъди човек, който ще занесе Божията любов там, където отиваш. Бъди човека, който хората като го видят, че кажат, мале, в този любовта на Бог прелива. Искам да дойди към мен. И ще завърша с въпрос. Обичате ли Бог? Обичайте, нека да продължаваме да го обичаме, докато сме живи и да спазваме. Нека да си справим и да завършим с молитва. Небесен Баща, ни ви благодари за Твоето живо Слово. Слово, което променя, Слово, което насърчава, Слово, което наистина прави нашия живот. И аз те моля да ни обичаш. Аз те моля да ни изцеляваш, да ни освобождаваш, да ни променяш и да ни помогнеш на всеки един, който е тук на това място. Да те обичам истински. Да те обичам не само от уста с начина на живота. Благослови семействата ни, благослови децата ни. Дай ни мъдрост как да си ги възпитаваме в този път. Ако има гнеж в нас и в тях за света и за света, аз те моля да убиеш всеки един гнеж, който има. Моля те нашия гнеж, за нашето сърце да вещи, да бъде среща с теб и да бъде помощство на теб и да бъде това да те занесе там, където си. Помогни ни да светим в тази година, помогни ни да солим там, където отиваме, помогни наистина да размишляваме и да четем Словото ти и да бъдем това, което ти искаш. Разпусти ни с Твоя мир, с Твоята благодат. Наистина, Господи, да бъдем като Тебе. Да имаме нужда да бъдем като Тебе, да бъдем изпълнители на Твоето живо Слово и да не се хули Твоето не заради нас, а напротив, хората, когато не виждат, да закрупне на нашия Бог и за това да бъдем като Тебе. Мощното и славно име на Исус Христос от Назарет. Амин. Има ли някой да благодари на живия Бог за нещо? Ако има, сега е момента да благодарите. Ако има нужда, ще помолим и за нуждите. Ако не, последно хваление и служба. Аз искам да благодаря на Господа. Аз искам да благодаря на Господа за днескашния ден. За това чудно слово. Това слово беше за мен. Днеска не ми се искаше да идвам на служение, но сестрата ми се обади и вика, как си сестра, колко седмици става, не идваш, липса са. И аз викам, съм добре с крака си викам. Благодаря на Господа, дойдох, взимах си изцелението, благословението. Днеска мъчето и тя има днеска рожден ден, става 16 годишна. И мъчето стана правнуката. 5 месеца. Както го видях в списването, от тогава не се виждаме. Не иска детето да говори с майка си и мене ме хвърля от телефона. Аз не знам къде живея, нямам и връзка. Но благодаря на Господа, че днескашния ден товара отиде от мен. Слава да бъде на моя жив Бог, че Бог чува, приема моите молитви и молби. Благодаря за всичко. Да благодаря на Бога, вече нищо няма, не е температура, нищо. Слава на Бога. Има ли някой? За всичко казвам. Ако тръгнем да благодарим, малко ще напишем книгата. Има винаги за какво да благодарим. Добре, ако няма, ако искам.
че миналата седмица пратихме се до България със самолет, но отиване самолета беше малко страшно, така, защото и времето не беше добре, имаше буря в България, самолета някакси имаше доста турбуленция, даже лапата се два пъти. И през цялата почивка бях с страх, молитви, много беше на страх много да се кача в самолета. И в събота, когато тръгнахме към летището, и Розичка се обръща и мамо вика: мамо, виж Исус! Абе, викам: Рози, къде е Исус? Там, вика, виж къде е Исус? Абе, мамо, викам, не го виждам. Вика, виж там. Чакай, Рози, не ви. Искам да благодаря на Бога, че Бог наистина работи чрез деца. И работи чрез деца, за да нямаме страх, за да имаме отговор от него. Благодаря на Бога за това. За брати иска да благодаря за лично. Може само за малко, само за внимание, приключваме. Няма да приключваме. И аз искам също да благодаря на Бога. Не знам така пред втори път ми се случва да благодаря. Но това, което ще го казвам, преди малко прави човек го видя, аз съм вярвам. На 3 вторник вечерта работя в Тюрен, работници Поза. Оставих ги в Тюрен и се връщам към 11:30 вечерта. Пред мен с золатия, който почна да кръща наляво на и аз реших да го бягвам отдало, да го мина. Докато стигна да го отмина, той се замисли някакъв сме удари. И оттам насетне аз затворих очи, защото почна буса да се върти. Усещах само как се върти буса и аз мисля, че вече се обръща. Буса ще се пълва. Айрбеците излезнаха, обградиха му лицето, главата. Аз викам: какво става? Кога спря всичко, отварям си очите, половиният тир е вътре, до мен, до седялката. Половината каруцерия си е вътре до мен и аз отворих очи, измъкнах се едвам от колана, понеже ме притисна бая. Като се знаех първата, преди да слизам, докато минах айрбеците, докато бяха затворени очите ми, това ми се случва, аз го казах. Съпругата ми, казах го и на докторите, когато пристигнах. Буквално видях светлината. Сега за втори път ми се случва да виждам Бог. Слизам от буса и като погледнах положението, почнах да се парам, викам да не съм дух. Да не съм вече дух. То го няма това, нали, апарата да го показваме. Аз енергически го заснех. Не можех да повярвам. И след 5-6 минути пристигнаха белени линейки, полицаи, там пожарни. Аз съм на разстояние от буса на 4-5 метра. Те слизат докторите и почнаха да бягат към буса. Видяха ситуацията. Обърнаха се, видях, че никой няма и мен ме питат къде са хората отвътре. Аз викам: това съм. Те се обърнаха, пак гледат буса, пак гледат мен. Момче, питаме те къде са хората. Разбираш ли ми, викам, че пъти говоря. Викам: да, това съм аз. Ти си бил вътре. Викам: да, аз съм шофьора и нямаше други, викам. И от тогава вече 3-4 почнаха му ударват от главата до бедите. Какво ти, гръмнахме по него. И тръгнахме за болницата. Викам: на мен нищо ми няма. И те ме гледат в очите и ми казват: много, вика, така, за продължително ни гледаш в очите, вика. Какво има? Викам: аз съм виждал Бог. Те ми викат: аз го знам преди да ми го кажеш.
Един от тях. Вика, аз знам преди да ми го кажеш. Вика, защото нали да не те оплаша, вика, в тази ситуация, вика, ти си нямаш да представа ние как вадим хора в тази ситуация. Като видяхме, и в болницата искаха да го задържат, както ги задържаха половин час. Вика, след ударите имаме право да го половин час. Нищо мога да ви няма, но след половин час, вика, се изниква нещо, където е боли. Те повечето ме задържаха. И аз, кога вземах в болницата, гледам какво ми има, къде са удари. Единствено е тук има разкотина. Просто в момента бях си помислил, че това ми е последно. Когато почнах да се върта с буса, обаче аз нищо не виждах. Интересно. Ма кога съм се едно от буса и викам, това аз не съм, хвалям се. Става на Бога, че отново се прояви в живота ми. Алелуя! За мои спасители. Слава да бъде на Господа. Слава на Бога. Наистина този, който трябва да гледа видеото, не трябва да е със слабо сърце, защото е нещо ужасно. Но да благодарим на Бог, че Бог ни пази от такива ситуации, където по-човешки е невъзможно да изгледаш. Има ли някой друг да благодари? Ако нямате, за нужди има ли? Добре, тогава с хваление ще завършим. Чакай, че. Нека да хвалят, а после ще... Добре, Службата не е завършила. Давай. Шиво Джем.
нашия пастор имаше рожден ден и е редно всички ние да се молиме за него. Той се моли много често за нас. Сега е редно ние да се молиме, да го благословим. Разбира се, ако се смири, може ли да се помолим? Добре, нека всички да протегнем ръка към пастор Билял. Той да се затвори хубавите очи и ние да се молим за него. Небесен Баща, ние ти благодарим за тази привилегия да познаваме пастор Билял. Молим те да го благословиш в дух, душа и тяло. Молим те, Господи, ти да го употребяваш за Твоя слава. И там, където отива, да върши Твоята воля. Нека това, което излиза от устата му, да излиза с сила, с глас и с помазание. Молим те, Господи, да го благословиш, да го изцелиш и да го направиш съд за почтена употреба. Нека той и неговия дом да ти служат истински и нека той да извърви този път, по който е тръгнал. И един ден да влезе в Твоето присъствие, в Твоята радост. Ние го благославяме и искаме Твоя божествен план да се изпълни в неговия живот и в живота на неговото семейство. В мощното и славно име на Исус Христос от Назарет и цялата църква може да каже Амин! Авраамово семейство. Семейство Авраамови. Ади с църквата и с